И слушахме там Twisted Sister, Judas, Maiden, това. Ала Бой, по едно време дойде идея. Защо не си направим една група? Харесвах AC/DC, Iron Maiden, имах страшно много плакати техни. Винаги съм харесвала различни стилове музика. Аре ще ходим в София да разбиваме, ще превземем големия град. Аз им обясних, че моята голяма мечта е да бъда солистка на Филип Кутев на ансамбъла. А сега много специален поздрав за най-добрия певец в квартала. И всъщност така тръгна всичко. Аз станах поп-фолк певица. Добре беше в началото. После малко ни порезаха крилете. Всичко беше чудесно. Залата препълнена и ние се издънихме там. Хората започнаха да ги освиркват. Почнаха да викат от публиката: до, виж, да, не. Имах чувство, че все едно аз съм на сцената и на мен ми се случват. За всички, които обичат тежката музика. Песните от първия си албум ги написах почти аз и като музика, и като текстове. Леко се срамувам. Като моя музика искам да правя нещо, не те влече. Не ме кефи, не да свиря някакви чеки. То по тази логика аз ще да тръгна да свиря чалга. Хей, момче, ти ела. Да покаже на хората. Това е жената на живота му на Борката. В кафето на академията той свиреше на акустична китара. Много приятно, много нежно. Аз, разбира се, лекичко се бях дегизирала. Нямаше как да отида с мигли, с рокли, токчета и големи деколтета. Идва някаква мацка и вика: ай, хареса ми как свириш, да се запознаем. Изведнъж се стигна до там, че той ме покани да отида от тях.